И здравейте хора, днес играем интернет, защото много от вас искаха, но съм ми казал, че нямам оръжие, да, нямам. И съм си взел кой не мога бензин, току-що се спалнах и имам айтъми. Да знаете, не съм на изи, току-що смених на нормал. Което че заради това имам тези айтъми, защото ако се лъжете, те са ми се сейвали от предишни игри. Ето, примерно тия зони, сега ще ги разпредушим, ако имам кола. С кола не ми е удобно да карам. Гледай как го бъгвам. Назад, назад, назад. Това зомби. Добре, разкарах го. Да, казвам се про Archer BG тук, защото някой вече се е писал Retroface. Не знам кой е, но някой вече се е писал тук. Така сега да проверим. Стъл. Тя го стрели. Тая стъл обаче няма как да я взема. Тук мисля, че имаше резачка в това. Сега ще проверя само да... Това е за помпа. Бъкшот. Мисля, че това беше за помпата. Някакви такива куршуми изпълни. Дай вижте ви скина. Много ми харесва, така да се каже. Корци. Тунет си. Потейто, не го покажам. Айде са. Кой? Wooden Spider. Добре, тук преди имаше резачка, но не знам сега защо няма. Тук преди имаше не резачка, а една машинка, така да се каже, някой може да не разберат. Имаше една машинка, нали, аз ви казвам резачка, сигурно не е така, но не ви пука. Добре, и сега ще тръгнем на тук. Надявам се да виждате хубаво. Искате може да из вас да играя. Не го видях. Гледам се за зомбито. Чакайте, че съм на топ. Скилос нищо не мога да си апгрейдна. Аз съм си апгрейднал Survival, защото съм за него имах и за това се спида му беше. Ето глеца. Бляк. Те си умират, ето сега и това шпилено ще си умре. Това не умря. Добре, така ми става много тъпо, като се обикалям по това зомби, то не мога да стигна. Какви смисъла и защо да обикалям около него. Аз искам да го убия. Както че ми дава скилове, като го убивате от кола. Трябва да си ги убили с оръжие, примерно. Но това дори не го видях. Да, може и ето като имаш някакви две ферми. Ето, те са ни и същи почти. На миналата имаше кладенец, а ти не ми яш колата. Добре, трябва да намеря такова за бензин. Не, няма да влезе. Добре, давай на заден. Къде да я паркирам? Там има зомби, идеално просто. Тази игра по много странен начин в интернет, не както обикновено, така. Yes, мога да заряда колата. Не да видно, тук не има нещо. Те са различни. В едното обаче имаш идеално телевизорче. Добре, обаче трябва да дропна... хубаво яде. Добре хора, малко е да изкачат от всякъде и ви тровят нервите. Докато
Ето, примерно, си пипате в инвентара, дроп, F, то фул ли, то е фул. Окей, напълнихме, имаме ли пак още? Айде бе. Напълни се. Ето пише, че е фул, обаче ето сипа. Добре, нека да проверим тук. Само ли ми изкочи някой зомби? Малко съм болен. Стрели. Добре, само един лък да имах. Само един лък ми трябваше. Идеално. Добре, само ми кажи, че колата може да си пуска фарове. Само да си взема фенера. Чакай, нали аз ги. Защо пише точка? Това е фенеръч. Колата няма фарове. Идеално. Сега трябва да тръгна към града. Ще е добре обаче да намеря карта, мисля. Зелени. Зомбите. Къде са тия? Не знам, тук няма град, той има зомбите. Не дошам там. Не отплашам, там има нещо. Това е храст или дърво. Не, какво си ти? Какво си ти? Ето градът. Добре, тук ще стане обаче доста напечено. Идеално, то веднага за дойде. Да знаете, на вас нищо не правят, обаче така могат да скипат колата само за това. Сега ще ми дойде още повече сега. Макар че са бавни зомбита да са и съвсем, но не чудо. Ето гледайте, те постоянно идват от всякъде. Гледното е, че могат да се спалнат навсякъде. Не на определени места, а навсякъде. Най-често в градовете, но на пътищата може да се стежнат. И как паркирах. Зомби. Нали мишката, цъкай. Ето вижте как се мести насам натам. Се опитва да ви разсея, мисля. Не я играл от много време. Само знам, че едно нещо знам аз. Бог знае какво знам. Аз съм пиян. Добре, искам... дреха. Искам... Добре, значи имам дреха. Добре, няма ли някаква скапана оръжие? Тук дрехи... Панталони няма, нали? Да, панталони няма, ама пълно с дрехи. Каквото? Orange juice. Пи... Добре, не се отровихме. Това ми се струва добре. Обаче трябва да ходим внимателно. Сега ако някой ме види така, ще се вбеса. Yes. Мисля да не ставам. Панталони. Вала. Вече имам панталонки. Това го пришли за зомби.
Обаче така на... Тук малко трудно ще влезнем. Наблюдавам го това зомби и не ги видя. Тук има сидове. Ние не мога да изтеме сидовете, така че не ми помага играта. Shadow Hex обаче казват няколко удара в главата, аз не ги броя, ама не са няколко. Той май беше използвал оръжие, аз съм с финарче. Добре, за вода намирам. Пурили са. Не. Най-после катана. Хе. Добре, обаче съм наотравен и ми трябват от инжекциите. Кой ме видя? Тебе те спуках. Добре, искам нещо за храна. Тиган. То не може да се слага на главата, преди мислех, че... идя. Добре, обаче това ще го тропна, то там имаше друго. То дрехте си ми идеално. Шоколадче. Да знам, трябва да дадете консервирана храна, защото не няма как да се отровите. Според мен нещо, аз така съм ял и не се отравях. Окей, трябва ми бакпак. Добре, ще взема бола, защото имам стрели за него. Имам колко стрели? Имам 16 стрели. Защо стреля по една стрела? Много тъпо. Айде бе, защо взех лъка? Трябваше да взема онова, но то пък е малко куршуми. Бум! Идеално! Чакайте сега, скилс. Не. Добре, искам бакпак. И хора, пишете, ако искате още клипове на интернет. Защото аз не мога да играя, дори мога да играя с вас. Ако някой поиска. Обаче не много добре, сега съм с фенерчето. Окей. Това ми трябва. Торча ще дропна. F2. Хоп. И сега имаме перелинк. Като не ви дава нищо, обаче мисля, че като си... бакпак. Като гледам, този си е големичък. Малко бъркам копчетата. Колко... още две редчета. Добре, трябва ми бендейдж. Има едни инжекции, които ви оправят. Тук се намират. Ето бендейдж. Къде... Как дойде? Не. Добре, това беше доста умно според мен. Добре, къде ми е бендейджа? Да, той ми е. Оп. Какво е това? Някакво шише. Го взема. Мисля, че може да се пие. Това са хапчета, идеално. Точно хапчета ми. Ти сериозен ли си? Това беше... Ето, още едни такива хапченца. Ето не знам къде са.
Ето аз не съм ги взел. Че много ме стреснаха уния зомбита. Ето още едни хапчета да се отравят, така да се каже. Добре, обаче няма да ходя там не е много добра идея. Защото практически там идеално още едно зомби ми дойде. В главата обаче ако намушите и то умира. Ето още едно. Такива обаче, които са с шапки, примерно има и такива с броня. Като във военната база, там не знам коя спада. Идеално. Там примерно има с броня. Още един бакпак, ама това ми се струва по-малък. Да, по-малък е. Ще използвам този. Аз съм намирал много по-голям, не знам как изглежда. Нали, последния, който ми е най-голям. Молди потейто, не мога да разбера това какъв картоф е. Тук какво има? Нищо. Да. Шапки, идеално. Малко съм се полив, казах, че съм болен. Много яко според мен стана, но... Ако имате някакви съвети как да играя, пишете. Ще ги прочита, защото не съм много добър на тази игра. Базата и нали имаше една плаща там с зомбита. Ето там май бях. Зомби. Също му скапам работата. Добре, ето там мисля. Изчакайте сега да видя. Ето там какво има. Там. Там бях. Обаче ето там имаше нещо и не съм бил. Дори сега ще минем по малко нестандартен път. Аз бях. Обаче с апдейта на интернет и вече няма този айтем, който ми трябва най-много. Нали не се намира вече. Не във водата, аз помисля, че това е камък. Да, запетнах ли? Мисля, че запеснах. Ето там, чакайте. Ето онази червена точка трябва да я проверя. Там обаче гадното е, че и на втория етаж може да има зомбита. Преминаваме по най-трудният път. Аз съм си минал тук доста често и съм преобръщал колата, но този път се надявам да не я преобърна. Ето тук някъде трябва да е. Ето го, хора, ето го. Световното чудо. И сега горе може да има нещо. Оп. Нищо няма. Оп. Ауч. Добре, не ми иска би много, само си щупих кост. Тук ми се струва малко лошо. Един път гледах един, който нали играе интернет и искаше да те там и той плаваше. То може и оттам да се мине. Последно като играх можеше. А последно преди 3-4 дена. По 30 минутки играх. Искам да се изкача тук горе и ще свърша клипът. Идеално. Няма да играя без да снимам. Няма да играя докато не снимам. Чакайте, там свети нещо. Това не съм го виждал обаче. Какво свети?
Добре, тук ще свърша клипа. Не. Чакайте само да я паркирам. Така ще падне ли? Така ще падне и довиждане хора, надеюсь клипа да